Здравейте хора в моя мап. И в момента играем Roblox в моята игра. Сега ще ви обясня накратко. Тая игра съм я създал този джамп. Читването е забранено. Няма можеш да чита. Дори да искаш да скочиш оттам няма можеш. Има невидимост. Има към 3 випа. Може би после и други. Има VIP, Mega VIP и Normal VIP. И всички те струват различни сцени. VIP струва $1, трол VIP. Mega VIP струва 10 такова. 10 робокса. А нормалният 3 робокса. Това беше с VIP-овете. В Mega VIP има много неща, които аз да вляза! VIP-а, дето трол VIP-а, но после да. Има само соди и така нататък. Къде изчезна? Скочи. А нормал VIP-а има това нещо, което е много... Съм Георги! Сега се. Да. Не съм такова бебе. Яху! С мен е Георги. Аре да почваме сега джампа. Къде? Айде отива на старта. На къде се почва? От тука или от тука? От тука. Тук пише трудността на левела. В момента това е easy. Има чекпоинт? Да. Това чекпоинт ли са? Да, кръглите неща са чекпоинти. Фак! Какво? Някакъв си екрана. Липсва. Слам. Това е гадничко. Не, никак гадно, те снява супер лесни. За теб. Минал го, от първо. От първия път. Нормал, добре, много е нормално направо. О, на тъничкото! Стъпах на тъничкото. И всякаме малко. Няма. Искам да ти покажа скина. Той почти не се вижда скина. Който не съм умирал. Колко пъти си умирал? Я 3 пъти си умирал, колкото не. И ти? Аз вече 4. И аз няма да мога да го мина. Трябва да го минем. За целия клип. Да, само шапка. Ще има 2 епизода, това е. Ще има 2 епизода, не повече. Знаеш какво стана, мере? Само някой скачам, падам, нали, от мапа, само някой шапката ми пада първо, а после ми пада цялото. Добре, ти на кой си? На това ли си? На хард вече съм. Добре, ще чакам на там. Въпреки, че не е много хард, ама... Ще виж. Има друго място, което е хард, не там на това. Колко яко съм хард, не ме изнерви изобщо. Няма си чука кой е турата. Не се изцапа екрана от... Как е джампа ми? Не е много труден. Не, никак труден всъщност. И още не съм го довършил, хора. Ама все пак никой не може да го мине. Така твърди Амер. Яхо! Не. Това не е възможно. Аз съм го минавал. И нали още не може да го мине? Не, трудно е да го мине. Ти ми каза, не мога, аз сам не мога да го мине. Той пък Иво не може да играе. Не, между той го е минал по-бързо от мен, защото го е играл 1000 пъти. Много кефи финала, обаче аз сега махнах финала, защото не исках да го удължа. Финалът най-вероятно скоро ще е добавен. Той вече е невъзможно. What the? Видя ли? Не ще не знам. Как се гличаш, бе? Харда как е? Да ти скоча ли? Изи, много. Няма чекпоинт. Какво това вече няма. Ще пада, няма да пада. Аз съм проя. Тук има нещо, което убива, Не. Яго! Освен ако не панчиш между краката. Какво? Видя ли как се стрелях? Нима. Гледай сега, те се прави. Чай, дръпни са. Те се прави това. Не си взех чекпоинта, чакай бе, махай се. Дръпни са, се дръпни. Ще да падна. Ще падна в цепката При синьото има това. Когато стигнеш до синята част на човека, има чекпоинт. Ама да!
чекпоинта. А ти умря. Добре, де. Да, имам. Ай, какво? Взял си го. Аз съм го бил взел. Да. Не ти ли хареса изненадата? Ня. Ама и аз си го взех. Мата. Какво? Тия жълтите те убиват? Жълтите не те убиват, да ти те карат да скачаш нагоре. Защо? Скача. Не. Какво правиш, бе? Уи. Явно, като съм се изстрелял, съм взел чекпоинта. Ха, колко забавно няма. Защо правим постоянно? Той джамп е невъзможен, моят джамп. Не, сериозно? Много! Почти. Целя? Почти. Не бе, устата я мина. Целя. Най-гадната част е устата. И той е. умирам, защото много малко пъти съм умирал. Трябваше повече да умирам. Не, защото аз съм цар на умирането. Ето вижте, това доказва, че играта е моя. Стига, че го правил. Стига, че... Това не е възможно, някак съм не. Аз съм го минал. Те дупки ме гледат! Що има дупки? Вау! Амере, виж, тя погледни отдалече. Ти виж колко яко са глед вън. Много я гледаш. Много ми помогна. То не е глич, нарочно съм направил така. Сега придупка. Яхо! Главата ми! Главата ми! Така ли боли вече? Не! О, ще съм убия. Това не мога да го мина. Казвам ти, това е impossible. Аз го минах. Давай, ти Не съм скачал там, бе. Следва има. Ще сляза при теб. Добре. Слязах най-долу. Няу! Ама аз не мога да го скоча. Чакай, ще плаше. Чек, Ще плаше. не се скача там. Да ти покажа къде се скача. Да, трябва да се прескочи. Чакай да добре да ми покажеш къде се скача. Ще ма бутнеш, ако се зареспалниш. Не зареспалвай, чуваш. Ау! Защото те вече умрях още 1000 пъти. Но много трябва да минаваме до това ниво. И къде се скача? Много насок! Ей, тук трябва да скочиш, има една малка дупчица и трябва да скочиш отдолу. Тук е горе. Абе, няма да скоча! Ето тук. Така. Както че тук трябва да подскочиш до тук. Окей, това е. И стигна до втората Слушах ти ще... умрях от съд! И ме пада на части, колко забавно. Знаете така умрях? От какво? От зъбите. Ето какво ме убило. Зъбите убиват. Яхо, блин! Отново го минах. Аз съм абонат на Амер. Да, абонат. Абонирайте се, защото много убав. Не мога! Добре. Амере! Скочи на това другото жълто. Така. Да скоча на другото жълто, то ще ме бутне точно между краката му, нали нормално. Знаеш колко се старах за да нарисувам този човек? Знаеш колко? Знаеш колко се стараем ние да го минем този човек? Тук сега горе, не, трябва да скачиш натам. Така, нагоре, да. Готово. Тихо. Сега натам. И ако мога да се... Да, качвай се. Айде да посая. Излез. Тя къде? Сега тук долу. В дупцата. Една корема. Какво? Ауч. Какво? Тя къде? Зеленото ни то убива между другото. Забеляза ли? Много як ма. Изи! Ще се таковаме. Изи, аз мисля,